Dai. Motorsport. Are. Ole, mi dau! New record! Някой ще дека. Again! Браво! Не, дай на това. Не, това не ме кефи. Дай си само. Няма да кликваш. Само ако минеш само Коста. Колко безплатни игри, майко. Вой, ще ката. Хубава играта. Браво! Аре, иди тука. Ама не знам дали ще го мина. Кой ще го минеш? Тука само. Не, ще го минеш. Мале, колко безплатни игри. Давка и шута ще го минеш само до Колко е някъде. тука? 10, 26 моя? Да, давай. Не си мудре! Дай! О, не! Але не рекорд, галата! Баско, крак, повече ма кефи. Крак. Юбрик е много тихо се утра. Чесо ще yes for a save. Сам съпука! Давай, че колко рефурно направи този бе, брато. Удрай силно, брато! Ей, гинете га, му гинете торе. Само звук имаше. И да гано, екаме в кюра рекорд, няма браво.